Ами младеж? Да, моля. Къде е гарата? Гарата ли? Какво гара, мамалото момче? Аз съм карабиш им, бе. Гарата къде е? Гарата? Гара тук. Къде е? Да, моля. Чакай ли си ще правя? Чакай. Не. Чакай. Чакай ще правя. Спирката къде е? Спирката? Спирката ли? Спирката тук. Тук е спирката. Друго? Моето момче. Да, моля. Чакай малко, съм цигарите. Чакам тебе. Къде се намира Антимо? Антимо ето го. Гледай. Да. Той болен май. Май ще има офтика. Моля да ще човека. Наркоман бе. Наркоман ли? Ма как става тази работа? Като кучето ще бе. Гледай. Чакай. Ти как учиш? Аз съм оригинално бе. Искам да работиш. А седе, Да, моля. къде се намира Житозград? Какво говориш бе, купидина? Ти говориш бе, закачам те. Житозград къде се намира? Кажи бе, мутка. Еми ти нали пебес бе? Всеки да среш бе, ялал съм да ни. Къде оттатък бе, кучи? Гледай. Какво оттатък бе? В София има мангал куче. Не. Житозград София. Чакай сега. Драганци къде се намира? Драганци ли? Къде беше Драганци бе? Долу. Там бургашки край. Те ли? Какво така ще? Андрей Иванов. Улицата? Полета. Пелин. Чакай, шика. Улицата как бе? Значи... Моля? Елин Пелин. Значи... Пусто не говори бе! Елин Пелин. Ери Креми. Скучиме се с темата. Да живее цялата България и Ачо Бен. Бай-бай. Айде кай, май, тежка. Дигара